сега като си хвърлиш фаса и все едно е такова след тебе има, все едно азбука се стържи по земята. Не сега, Какво е? Море ли? аз ще заглора. Ти не можеш. Аз как да мога? С отверка е за котка. Пандов? Дай да снимам отпред. Дай за малко, бе. Не. Тази отговорност на теб не. Дай за малко. Добре, снимай напред. Дай сега на червено на моя отговор. Снимаме с камера и ще го пускаме в YouTube. То вече, между другото, съм го записал вече на него отговорност. Повторите Значи, Пандов. не сега зелено е газ. От тук го виждам, че... Не, фанали. Не бе, пич. 2, 1, фанали. 3, 2, 1. Батко, ти не си ли шофьор? Абе, знаеш какъв е длъзгав пътя, бе, човек? Това знаеш какво е сега е това? Това е такава, като... Та кола, каква е та кола? Какво това е? Значи... Пич, та кола мога да върнеш. Ще върна. Аз купех с което ще да мина. С кое? С японката. И аз карам японски коли. Ами... Личната ми кола е Mitsubishi. Ами ясно. Така! Ще си дойде на Рестепка! дума. То е ясно, значи нямаше вяра на тая. Нямам. Значи тия са кереши. Само японски коли карам. Ама Мицубиши. Последната ми Mitsubishi, първата ми беше Honda Civic, после карах една Mazda. Така, който е стигнал на Мицубиши не се отказва, И накрая на Mitsubishi вече не се отказвам. Какво Mitsubishi? Това е сигурно докато не минеш на Subaru, ама това е друго. Да. Павел, коментар? Ми не, аз за момента не се отказвам от Хондата. Благодаря. Subaru